Какво наистина означава прясно месо? Прясно означава да знаеш откъде идва, означава животни, отгледани с грижа. И в Александрополис със сигурност го намираш в месарницата на Христос. Една семейна история на 3 поколения от дядото до внука Христос, със собствени животни, местни пресни меса и приготвени продукти, готови за твоята маса. С стабилна ръка и опит Христос реже месото точно както трябва. Всяко парче отразява неговата отдаденост към качеството и правилната подготовка. Също така ще намерите голямо разнообразие от ръчно изработени продукти. Сочно контусувли, готово за печене, направено с най-добрите съставки и страст. И разбира се, традиционните наденици собствено производство, направени с автентични рецепти и чисти съставки. Има също така оригинални гарнитури, за да издигнете вашето ястие. Всички меса са сертифицирани и с гарантирано качество. Rib Eye се отличава с нежността и богатия си вкус, задоволявайки и най-взискателните. Всички меса могат да бъдат доставени веднага до вашето място с една поръчка. В месарницата на Христос всяко парче месо крие в себе си опит и любов към качеството.